Здравейте, здравейте! Добре дошли в урокът за Swing Trade и какво представлява Swing Trade, как се възползваме от Swing позиции. Swing Trade представлява трейд, който може да отнеме от ден до месец, 2, 3. Как се възползваме от Swing Trade позициите? Възползваме се от нива на support и резистенция, като определяме нивата чрез технически анализ. Повече за как се прави технически анализ, разбира се, можете да разберете в обучението за технически анализ, но за момента нека да поговорим за Swing Trade. Както може да видите, Swing Trade може да бъде breakdown trade, може да бъде setup от двойно дъно патърн от support, може да бъде по всякакъв начин, може да бъде и breakout trade, като за момента breakout trade нямаме. Но пък нека да поговорим и за трейдът на Тесла, който видяхме като възможен снощи и в техническият анализ. Не винаги е задължително да имате индикатори. Под 40 RSI сме в bearish контрол зоната, над 60 RSI сме в bullish контрол зоната. Единственото, което можете да се възползвате от като информация за Swing Trade, нивата на support и резистенция, патърни, в случаят имаме глава и рамене, като таргетите ви са следващите съпорти или следващите резистенции в случай на лонг. Също за Swing Trade кондиция може да използвате, пример давам с баба, акумулация на support. Това е един пример за Swing Trade. Има акумулация, въпреки че RSI ни е твърде висок, все още сме над ниво на support, като може да се използва за продължение нагоре. Винаги стоп лосът е моментното ниско, за да си управляваме риска. Take профитите се разделят на 2, 3, 4, според зависи колко искате вие. С take profit резистенциите отново. Както може да видите, различни патърни ни помагат за тези swing трейдове. Единствено се интересуваме от трейда над нивото на support. Ако сме били под него и било резистенция, изчакваме пробив. Благодаря ви за гледането и повече за технически анализ и как се прави технически анализ може да видите в обучението за ученици.